час на балон чалендж. Part 2. Сега ще спукам друг балон. Не съм го съживил някакси. От по-нависоко. И да започваме. Искаш ли? Не, не искам. Само, че ще е малко трудно с една ръка. Ако искаш да ти го хвърля. Иво, я го спри. Ще ви Да, спестим пауза. времето. Аз търся топ. Пусна ли? Да. Добре. Виждаш ли ей там нас гума? Покажи я синята. Се опитам ся да разведя. О, не. Не. Дава ся. Да се кача. Какво е? Така. Иво, точно така, браво. Не върху мен. Добре. Не върху мен. Имам топка. Три, Вярвай ми, имам топка. две. Покажи гумата. Едно. Ще ме ударя топката. Това е супер. Не е хич супер, майде. Има спести. Не го. Ние наистина го познах.